Та, какво става, хора? Като гледам мачи, канала ми се превърна в Story Channel. Та, ето ви отново още една нова историка. Та, това се беше случило миналата година, някъде преди лятото, помня. Та, беше някакъв случаев ден, мисля. Та, нали, аз живеех в един град, който беше близо до Монтана, града, който учих. И града, който живеех, се казваше Бучиновци. Някой може да си мисли, че е село, но не, това е град. И всеки ден пътувах с влак от Бучиновци до Монтана, нали, с влак. И така обратното. Та, нали, свърших училище и тръгвам към гарата, както винаги, с един мой приятел. Първо му купувам на него един дюнер, после си купувам на мене си и тръгваме право към гарата. И там нещо ходихме из гарата, нали. Там на гарата имаше нещо като влак, затворен в стъкление, нещо като музеен влак. И там пишеше от кога е, ала баба. До него имаше, знаете, като ходите по тротуара отдясно, има нещо като платформа и силно всеки е ходил по нея. Нали, малко по-задигнато нещо такова. И ние ходихме по такова слънче, къде малко беше до храст и беше някакво такова плоско, как да го кажа. Ходихме с моя приятел, защото нямаше какво правиме. И само по едно време аз зад него бам! Значи от лявата ми страна на главата паднах и не ме борише. Въобще не ме борише, само викам какво става и се оплаших супер много. И някаква жена само си минава пред нас, си вика: о, спокойно, нищо ти няма. А то отляво ми тече само кръв из цялото лице. Така като станах, само този приятел ме дигна. Отидохме. Добре, че значи това изкарах супер огромен късмет. Дядо ми беше на гарата, той е такъв, къде е железопътен. Той никога не е бил, нали, на гарата и той беше на гарата, нали, и майстри с кърпат, нали, там видях, отидохме при дядо ми, само някакви жени ма гледат, те така: какво става с това момче? Не, то са прибивам, остави го. И не отивам при дядо ми и стрима и аз се оплаших, ама не ме боеше нищо. И само е така, само се изтрих и после нищо не ми нямаше, пак си тичахме, та прибрах се, другите хора викаха, че това е много зле, че съм паднала, ама даже ми мина много бързо, имах рана на главата. И не мисля, че беше толкова болезнено и толкова лошо, но като се прибрах, не си измих там главата, косата и това е, хора, после ми зарасна това, даже няма и берег сигурно. Това е, хора, надявам се да ви е харесала историята. Ако е така, харесайте за още такива истории. Абонирайте се, най-важното. Аз бях Влад и чао!